Гаднярски номер ти ми извъртя, за да ме вкараш в твоята кола и да ме возиш ти насам натам. Ще искаш нещичко от мене, знам. Гаднярски номер ти ми извъртя, за да ме вкараш в твоята кола и да ме возиш ти насам натам. Ще искаш нещичко от мене, знам. Тук-там, искаш да ти дам. Тук-там, много ме е срам. Тук-там, дали да ти дам. Тук-там, искаш да ти дам. Тук-там, много ме е срам. Тук-там, дали да ти дам. Заключи бързо всичките врати, плафончетата скромно угаси, протегна плахо ти към мен ръка и фитнес думички ми зашептя. Заключи бързо всичките врати, плафончетата скромно угаси, протегна плахо ти към мен ръка и фитнес думички ми зашептя. Тук-там, искаш да ти дам. Тук-там, много ме е срам. Тук-там, дали да ти дам. Тук-там, искаш да ти дам. Тук-там, много ме е срам. Тук-там, дали да ти дам. Не трябва жените да бъдем жестоки.